Слезе да бъдеш къде стига. Къде е стигнал? Слага ли поне информация? Искаш ли да ти казвам нещо? Поинте по телефона си да видях дали утре съм на работа. Имаме ли? Не казвам. Не знам какво облак. Ама, не знам, обаче се играх си направо за и там не знам, мини опера, видео, ама, не знам какво. Ама ми излизат. Колко стотинки? Ема то сигурно предполагам, като влизаш вътре, те са иначе така като не си. И утре съм на работа. Ама ми излиза там и иероглифи. Това са интересно, но ми излизат някакви иероглифи. Много странно. Ама аз си излезнах веднага. И всичко излиза, и разписание и това. А ти имаш Wi-Fi ли, а? Имай си, аз вече си имам. Айде сега и ти, много не философствай. Сама? Нали? Аз само проверих за това. Ама, значи Ники лепила маринката, така ли? Аз за вечера не ме ти покажем тогава къде да влизаш да пипиш. Нима. Така ли? Чипи го тогава. Да, било.